Няма нужда от избързване нито в започване на преговори за присъединяване към Европейския съюз, нито в завършването на вече започнатите кандидатури. Това коментира френският държавен секретар по европейските въпроси Клеман Бон пред журналисти в София. Колегата Красимир Чешмеджиев присъства на събитието. Клеман Бон изрази желанието си да не се губи динамиката на напредъка и реформите в Западните Балкани, в това число и Северна Македония. Френският държавен секретар обсъди някои и от целите на Париж за предстоящото председателство на Съвета на Европейския съюз. Сред тях са европейското законодателство за минимална заплата, както и равенството между мъжете и жените в администрацията и ръководните постове на компаниите. Вижте още и останете с Bloomberg TV България. Европа в момента е в центъра на три кризи. Здравната, мигрантската, енергийната криза. Защо е важно в този момент Европа да се разширява? И виждате ли от страна на Македония това желание за напредък, като това, което вие казахте, че виждате в България в последно време? За да бъда максимално ясен относно разширяването и отчасти за да обясним френската позиция по въпроса, ние винаги сме казвали, че приоритет на Европа е да е по-суверенна и по-ефективна. Тоест, приоритет е Европа да функционира по-добре, както и на фона на тези кризи. Подредбата на приоритетите е ясна. Идеята не е да се разрастваме максимално бързо, без никакви условия и никакви критерии. И това, надявам се, също е ясно. Всички европейски страни, особено Франция, са доста изискващи, що се отнася до този въпрос. Ние сме го поставили на дневен ред заедно с няколко други страни и всички са съгласни. Ние променихме методологията за разширяването, така че процесът да е по-изискващ, да се гарантира, че не само европейските текстове са приети, а и че те се прилагат ефективно. И заради това някои страни ще напреднат, а други ще изостанат в процеса на преговорите, защото за Европейския съюз се изисква ангажимент. Не е ангажимент за вовеки веков, но ангажимент, който да продължи за дълъг период от време. Следователно, трябва гаранциите да са на лице, така че няма нужда от бързане. И ние сме го казвали и преди. Това обхваща и Северна Македония и важи за целия процес на разширяване. И преди да се финализират преговорите, като тези с Сърбия и Черна гора, трябва Европа, самият Европейски съюз, вече да се е реформирал. В институционален план и от гледна точка на някои политики. Това е смисълът на тази конференция за бъдещето на Европа, в която участваме в момента. И френското председателство на Съвета на Европейския съюз е натоварено с тази задача – да се ангажира с европейските реформи. Няма никаква нужда от избързване, нито в започване на преговори за присъединяване, нито в завършването на вече започнатите кандидатури. Казано по друг начин, на нас не ни липсват изисквания към Западните Балкани. Да сме ангажирани в дискусионните процеси и в решението за приемане, ако се е стигнало до там, е важно за стабилизирането на региона. И това е в наш интерес от гледна точка на мигрантската криза, която споменавате. Това също важи за разширяването на Шенген с нови европейски държави. Ако не помагаме на нашите партньори, които не са в Съюза, но пък са част от Западните Балкани, да упражняват по-добър контрол върху границите, да се справят по-добре с трафика на мигранти, да се борят с трафика на оръжие и трафика на хора, които могат да служат за финансиране на тероризма. Да бъдем заедно днес като партньори, а утре в Европейския съюз, е форма на защита за нас самите. Трябва да се реформираме и трябва да си дадем време, за да бъдат реализирани тези реформи. А тези страни не могат просто да влязат в Съюза от днес за утре. Но от друга страна трябва да е ясно, че те са призовани да се включат в един реформиран съюз, след като те самите са се реформирали. Не мога да кажа дата, в която това да се случи, но аз вярвам, че това е едно важно послание. Ще ви кажа и моето убеждение. Мисля, че е важно за Европа да има граници, които да са ясни и които да са охранявани.
Следователно, мисля, че в рамките на няколко години процесът за разширяване с Западните Балкани ще бъде приключил. Защото ние ще сме реформирали нашия Европейски съюз и защото тези страни ще са готови. И тогава ще можем да кажем, там свършват границите на Европейския съюз. А това е важно за съставянето на мигрантска политика, за съставянето на политика относно защитата на границите и за яснота на гражданите върху европейския проект. За да бъда откровен, няма прибързване, но не трябва и да се бавим. Може би Франция не се е фокусирала и не се е ангажирала достатъчно в региона на Западните Балкани, но не бива да губим напредъка. Включително при Северна Македония, където господин Заев през последните години беше поел сериозен ангажимент, не само с договора от Преспа, за да може неговата страна да се реформира и да отговори на някои условия и разбира се на дискусиите с България, нека бъде ясно. Това да не бързаме да започваме преговори на всяка цена го разбирам. Но да изгубим динамиката на реформите в този регион би било жалко. Смятам, че и Франция, и България споделят мнението, че не бива да определяме конкретна и точна дата. Но в следващите месеци обаче можем да вдъхнем отново надежда. И моят втори въпрос. Моят втори въпрос е за президентството на Франция и една от целите, които е европейско законодателство за минималната заплата. Какви са вашите мотиви за това и страните от Източна Европа няма ли да дадат отпор поради простата причина, че ниските заплати ги правят по-конкурентно способни и желани дестинации за аутсорсинг? Здравейте, само едно допълнение в тази посока и за този въпрос. Също ако можете да кажете няколко думи за вашата идея за осветляването на заплащането на мъжете и на жените. Il y a des points communs entre vos questions. Общото във вашите въпроси е, че ние имаме нужда от една Европа. От една Европа на равенство и на една социална Европа. Това често е бил слоганът на Европа, но малко на втори план, що се отнася на дебатите в Европа за икономическата конкурентоспособност и промените в климата. И е важно да не забравяме и това социално направление. Във Франция сме говорили доста за това отдавна, но няма достатъчно конкретни действия. Да, това е един деликатен въпрос, защото имаме различни икономически модели и сме в различна икономическа ситуация. Нивото на заплатите, нивото на доходите и минималните заплати са много различни в една или друга европейска страна. Мисля, че минималната заплата в България е малко над 300 евро, а същата в Люксембург е повече от 2000 евро. Да говорим за това, че трябва да има еднакви правила за Люксембург и за България е грешка, както в икономически, така и в социален план. Но вярвам, че в последните години успяхме да се сближим политически във възгледите за този въпрос. Най-малкото за това, че ако пазарът е базиран единствено на конкуренция без правила и по-конкретно без социални правила, това ще предизвика оспорване. Знаем, че това е деликатен въпрос от гледна точка на изнесените услуги в България. Знам, че това е деликатен въпрос от гледна точка на пакета за мобилност. Разбирам добре това. Това са важни сектори за икономиката на България и редица други страни. Но бих казал, че ако не фиксираме лимити и правила срещу този социален дъмпинг, без разбира се да стигматизираме някоя страна, но да ги фиксираме срещу практиките на някои определени работодатели, които не са социални и не са отговорни, ние бихме застрашили европейският единен пазар, който е ценен за нас и към който България е силно свързана. Въпросът за аутсорсинг сектора е сложен, както и този за минималната заплата. Вярвам, че с еволюцията на възгледите на някои страни по въпроса, но и с подкрепата на България, ние ще можем да се справим. И това няма да бъде конфликт между Исток и Запада. Всъщност, относно тази ситуация с директивата за минималната заплата, някои страни от северната част на Европа също имат известно нежелание. Така че това не е фрактура между Изтока и Запада. Има държави в Източна Европа, които подкрепят директивата и други, които са против. Сигурен съм, че ние вече успяхме да намерим един първоначален компромис и с Европейския парламент и чрез Френското председателство на Съвета на Европейския съюз ще постигнем съгласие.
И вярвам, че в следващите месеци ще можем да видим един текст, одобрен с голямо мнозинство от държавите членки в Съюза, като Франция и България. Относно въпроса за равенството в заплатите между мъжете и жените, не съм споменал в въведителната част, но има два много важни текста, върху които ще постигнем съгласие по време на Френското председателство на Европейския съюз. Единият е за прозрачността при заплатите, който бе предложен, ако не ме лъже паметта, през миналата пролет. Върху този текст мисля, че ще постигнем резултат в рамките на председателството на Франция. Това обаче не е текст, който гарантира пълна равнопоставеност в заплащането. Знаем, че има още важни точки по въпроса за равенството на възнагражденията при мъжете и жените. Но това е крачка в правилната посока от гледна точка на прозрачността, като се публикуват стойностите на заплатите. Има различни правила в различните предприятия, но за по-голямата част от тях, ако има разлика между заплащането при мъжете и жените с еднаква квалификация и ако разликата е в рамките на 20-30%, както е в някои страни, това не е съвсем оправдано. И предприятията трябва да обяснят това и да го поправят. Ние сме въвели такава мярка във Франция и още по-добре, ако тя се развие на европейско ниво. И вярвам, че такъв текст би бил един наистина добър успех в рамките на Френското председателство. Има друг текст, който не беше споменат директно от вас, но който е от изключителна важност. Той не е нов, но беше блокиран в продължение на близо 10 години. То е за наличието на жени в администрацията и управленските постове на фирмите и предприятията. Знаем, че по този въпрос няма равенство. Жените са малцинство на тези постове. Знам, че по този параметър България се представя доста добре на европейско ниво спрямо другите страни. Но мога да кажа, че в много европейски страни жените имат едва 10 или 20% участие на тези постове. Мисля, че в България този процент е над 40, така че не сме далеч от равенството. Има обаче европейско законодателство, което беше блокирано от няколко държави в продължение на години. Но новото немско правителство гледа с добро око на подобни промени. И вярвам, че Френското председателство ще може да деблокира текста и да постигнем бързо съгласие на европейско ниво по въпросите за равенството между мъжете и жените.